Военни престъпления Лос-Анджелис. Всеки делничен ден в 18 часа по Диема. Тази вечер Снайперистът 5 от 22 часа по Диема. В петък 22:15 3000 мили до Грейсланд. Какво ще правиш тази вечер? Къде отиваш? Ако знаехте, щяхте да настръхнете. Не може да не гледаш. Страхотен филм! Не може да пропуснеш. За какво се разказва? Ще ви покажа. Точно в 8. Всяка вечер. Бум, шакалакадум! На точното място. В точния момент. Дръж се! Всяка вечер от 8. Страхотен филм по Диема. Нещастния случай. Четвъртък в 22:10 по Диема. Понеделник в 22:10 Анаконда по Диема. Пресметни. Тази вечер 970 метра. Вятър 1,5. Ъгъл 13 градуса спускане. Без корекция. На прицела. Щом си готов. Просто математика. Не. Втора природа? Да. Снайперистът 5 от 22 часа по Диема. Снайперистът не просто стреля. Трябва да стреля пръв. Във вторник. Бъдещето не може да бъде обречено. Докато има герои. Крисчън Бейл, Сам Уортингтън, Хелена Бонъм Картер. Терминатор. Спасение. От 22:15 по Диема. Тази вечер Снайперистът 5 от 22 часа по Диема. Арена. Сряда от 22:15 по Диема. Има забавни нощи. Защо не може да сме заедно? Има луди нощи. Ами ако ти помогна да се добереш до парите. Има и нощи, които превръщат мъжете в легенди. Този, който държи пищова, командва. В петък 22:15 Имам добра и лоша новина. Добрата е, че майка ти е в багажника. А лошата? Жива е. 3000 мили до Грейсланд по Диема. Терминатор. Спасение. Вторник от 22:15 по Диема. Военни престъпления Лос-Анджелис. Всеки делничен ден в 18 часа по Диема. Пресметни. Тази вечер 970 метра. Вятър 1,5. Ъгъл 13 градуса спускане. Без корекция. На прицела. Щом си готов. Просто математика. Не. Втора природа? Да. Снайперистът 5 от 22 часа по Диема. Снайперистът не просто стреля. Трябва да стреля пръв. Има малки. Аз ли не съм нарекли джунглата да е ствапски възбуждащо? Има и големи заблуди. Притискате като любовница? Те ни правят по-мъдри. Или ни убиват. А после чуваш как костите ти хрущят. В понеделник в 22:10 Не ме смятайте за чудовище. Анаконда по Диема. Аз не съм изял капитан Матео. В сряда от 22:15 това е свят, в който никой не оцелява. Ожесточена игра на смърт. Войн
Готов на всичко за спасение. За отмъщение на Арена. Подиема. Наказателят. Военна зона. Събота. В 22:20. Подиема. Нещастния случай. Четвъртък. В 22:10. Подиема.